Фразеологичните глаголи в английския се делят на transitive и intransitive. В този урок ще разглеждаме разликите между тях и ще видим глагола check с неговите фразеологични глаголи към коя категория спада. Здравейте и добре дошли в уроците на Николая по английски. Радвам се, че сте членове на канала и че сте сериозни по отношение на английския. Много по-лесно се работи с хора, които са мотивирани и знаят какво искат. Да изясним сега какво значи transitive и intransitive глагол. Transitive, аз ги наричам още зависими, са глаголи, след които има пряко допълнение или обект. Примери за такъв глагол е check for, означава да провериш за нещо. Ето ви примера, изречението. They checked for vegetables and other foods before they let him into the country. One more time. They checked for vegetables and other foods. Значи, те провериха за зеленчуци и други храни, преди да го пуснат в държавата. Знаете как преди да влезете в определени държави, ви проверяват за разни храни дали носите. Но сега да се премесим на граматиката. В този случай check for vegetables and foods. Нашият фразеологичен глагол е check for, който трябва да е следван от нещо или някой. Той не може да стои самостоятелно в изречението. Изречението ще бъде незавършено. They checked for не може да има такова изречение. В никакъв случай. След този глагол трябва да има някакво допълнение. Затова глаголът се казва transitive. Друг вид глаголи са тези, които могат да съществуват самостоятелно и не са зависими от думи след тях. Те се казват intransitive. Такъв глагол е check out. Едно от значенията му е да освободиш стая. Тези, дето пътуват, знаят тази дума, защото всеки път, когато се освобождава хотелска стая, се използва този глагол. We already checked out. Ние вече освободихме стаята. И след глагола не е задължително да има допълнение. Изречението е перфектно и може да завърши така. В такъв случай глаголът се казва intransitive. Не, че ви трябва да го запомните това име, но да не се чудите защо някои глаголи имат допълнение след тях, а други нямат. Просто глаголите се делят на два вида. Фразеологичните глаголи. Другият смисъл на този глагол е оглеждам, разглеждам, изследвам, проучвам, разследвам. Много фразеологични глаголи в английския имат по няколко значения, а и си имат значението на други фразеологични глаголи. Значи два фразеологични глагола могат да означават едно и също нещо. Те могат да си бъдат синоними един на друг. Така че глаголът check out в нашия случай има няколко и много значения. Ето ви пример. He was checking out the girls at the bar. Или как се превежда този глагол? Той оглеждаше и следваше момичетата на бара. Тези intransitive глаголи могат да бъдат следвани от нещо или някой, а могат и да не бъдат. Докато другите, the transitive ones, те задължително върват ръка за ръка с нещо или някой. И точно във връзка с тези глаголи винаги съм се питала, а къде стои това допълнение, разделя ли то фразеологичния глагол или върви след него. И да не се лъжим, че ще ни е лесно, това все пак е английски, има два вида глаголи. Такива, които позволяват да бъдат разделени и такива, които не позволяват да бъдат разделени. Как да ги разпознаваме? Ха-ха, за нас късмет няма никакво правило по въпроса. Няма правило и по какво да разбираме дали един глагол е транзитив или не. Просто се учат и се свиква с тях. Има само едно единствено правило и то е, че ако допълнението ни е лично местоимение, то винаги разделя глагола. Както казахме в изречението He was checking out the girls. Вижте къде е girls, то е в края на изречението, след
глагола, след целия глагол, но ако трябва да сложим them, личното им местоимение, лично местоимение, което ще замести the girls, нещата стават съвсем различни и се получава изречението. He was checking them out. He was checking them out, което означава той ги наблюдаваше или той ги изучаваше. Проверяваше ги, нали? Check this out, погледни ги, не знам точно и дали може да се каже изследваше, изучаваше, но няма друга дума, с която да преведем този глагол. Значи той ги гледаше, изследваше, проверяваше. Това дъм не може да седи на друго място. Това местоимение не може да седи на друго място. Той стои само между двете части на фразеологичния глагол или се слага по средата. Не може да бъде изречението He was checking out them. В никакъв случай. Никога абсурд. Такова изречение не може да има. Звучи ужасно. Така че запомнете, ако имате допълнение лично местоимение, то със сигурност разделя фразеологичния глагол. Освен значенията, които изброих по-горе, друго значение на check out е потвърждавам. If something checks out, that means that the story is confirmed, it's true. Ако нещо е checked out, значи е потвърдено и е истина. И например, your words check out. Твоите думи са верни. Така се превежда и в този смисъл се употребява този фразеологичен глагол. На мен не ми се е налагало да го употребявам по този начин, нито съм чувала да го прилагат по този начин, но може и да са го, само че аз да не съм знаела. His story checks out. His story checks out, което означава вярно е, потвърдено е. Неговата история е потвърдена, това, което той казва е вярно. Във връзка с този глагол има една дума check out. Това е една дума, която е свързана. Нали? Глаголът обикновено е check out. Две думи, които са разделени. А сега говорим за едно съществително. Двете думи са свързани в една и се получило check out. Това е мястото в супермаркета, където си плащаш. Това е касиера. Загубили сте се в огромния магазин, чувате се по телефона и ти казваш I'm at checkout, where are you? Значи казваш, аз съм при касата, при касиерите, ти къде си? Така че тази дума не я бъркайте с фразеологичния глагол. Онова check out, разделеното е глагол, а check out е дума, която може би по значение да има някаква връзка с глагола. Но да знаете. Следващ глагол с check, следващ фразеологичен глагол с check е check in. Ние започнахме наобратно, отзад напред, но not a big deal. Първо започнахме да освобождаваме стаите, после да я наемаме. Така че check in означава настаняване. Настаняване в хотел, настаняване на самолет. Ако сте на аерогарата и трябва да сложите багажа си, който няма да вземете със себе си на самолета, трябва да го сложите в багажното на самолета, тогава използвате този глагол. I have to check in my baggage. Или I haven't checked in yet. Трябва да си check in my baggage. Трябва да си кача багажа на самолета или още не съм минала през билетното гише, още не са ми взели багажа и не са ми дали бортова карта. Това означава check-in. Ние нямаме точно една дума като тях в българския. В днешно време, между другото, има и онлайн check-in. Следващия глагол, свързан с пътуване с самолет, е check-through. Това е когато минаваш през няколко града, спираш няколко пъти преди последната си дестинация и казваш на човекът, който е на гишето, да ти прати багажа до крайната дестинация, за да не се налага да го търсиш. Това на английски се казва check through.
Както, например, до щатите няма директен полет от България и ние винаги, когато пътуваме през някой град, като тръгвам, казвам на чиновника, там на чиновника, който ме чекира, да ми сложи багажа до София или до Чикаго, зависи в коя посока пътуваш. И ето ви примери. I don't have any bags with me because I checked my luggage through to Chicago. I don't have any bags with me because I checked my luggage through to Chicago. Тук виждате, че този глагол може да бъде разделен. Check through my luggage. Допълнението раздели глагола. Нямам никакви чанти с мен, защото изпратих багажа си до Чикаго, така се превежда това изречение. Можете също така да кажете на чиновника, който ви взима багажа. Please check my luggage through to Sydney. Ако пътувате за Австралия и минавате сигурно през, поне имате една спирка преди това, казвате please check my luggage through to Sydney. Така багажът ви няма да спре по средата на пътуването и да трябва да го губите. Друго значение на check through е проверявам. Значи този глагол има повече от едно значение, фразеологичен глагол. Например, имате много дрехи на куп и трябва да намерите нещо измежду тези дрехи. Да проверите в тези дрехи. Нали, да минете през всяка дреха. И, например, казваме следното. I cannot find my ID. I have to check through my clothes. Трябва да мина през всяка дреха. Но те казват I have to check through. Трябва да мина през дрехите. Трябва да мина през дрехите, да проверя през всичките си дрехи или да мина през дрехите си, за да си намеря личната карта. Или I have to check through my documents. Трябва да мина през всичките си документи, да проверя документите си, за да видя дали къде е личната ми карта. Малко ли напред във времето, затова ще изясня само още един фразеологичен глагол с чек, а другите мога да ги оставя за урока на живо. Йей! Check off е да отметнеш нещо на някакъв списък, много важен глагол, check off. Ние казваме отмятам. Имаш примерно хиляди неща да вършиш в твоя списък и едно по едно ги отмяташ. Чек, чек, чек. И това отмятане на английски се казва check off. Ето и пример. You need to check off every item they delivered so we make sure they didn't miss anything. Примерно, тръгнали сте да се премествате или сте си поръчали по пощата много-много неща, повече от 7-8 или 5-6 и това изречение казва, трябва да отметнем или one more time. You need to check off every item they deliver so we make sure they didn't miss anything. Значи, как се превежда това изречение? Трябва да отмяташ всяка вещ, check off every item, която донасят, за да сме сигурни, че не се пропуснали нещо. И този глагол, както виждате, при него допълнението стои след него. Той може да бъде и в двата случая. Може и допълнението да стои, да го разделя, може да стои и след него. Има и такива глаголи. Толкова за днес. Проверявайте нашата стена на общност, там където пише в канала отгоре общност, ние там обикновено слагаме съобщение, там пишем важните събития, свързани с уроците, вие проверявайте там, също може да следите и датите за живите ни предавания. Поздрави за вас! За помощни материали и тестове към уроците можете винаги да намерите на моя сайт nikolayakrestova.com. Харесвайте ни, коментирайте ни и ни споделяйте. I'll talk to you later. Be safe and goodbye!